Здравейте, здравейте, скъпи приятели! Вие сте отново с мене, Юри, и нашата рубрика Време напред. И така, скъпи приятели, днеска изключително интересни новини от фронтовата линия. За тези, които са част от моят канал в Телеграм, знаят, че сутринта или към обяд дойде новината за пробив на руските формирования в северната част на Авдиевка. Там, където аз бях предсказал горе-долу с моите скромни разбирания как ще се развият военните действия. След малко ще влезем на картата и ще го обсъдим. Също така, около Авдиевка се разшири още малко в южният фланг, се разшириха контролираната територия. Около Новомихайловка, отдолу под Новомихайловка на юг се водят изключително ожесточени бойни действия. Руската армия буквално с ТОС успява да унищожи позициите на ВСУ. На север горе, там където е укреп район Алигатор, ви няма как да знаете кой е укреп район Алигатор. Добре, ще го кажем, ще ви го покажа кой е укреп район Алигатор, така както го наричат руските формирования, за да може и вие да влезете в риториката и от тук нататък, когато говорим за определен район, когато има такъв тип позивни, да може да ви е, да е по-лесно да се ориентираме. Така както повечето от вас знаят кое е вододела и няма смисъл да го обясняваме надълго и на широко. Ако има някой, който не знае кое е вододела, да напише долу в коментарите, сега ще намерим начин да му го обясним пак. Така че, наистина, ще влезем още малко надолу. Също така в темата. Също така, днеска изключително интересна информация дойде от йеменските хуси, които предупредиха щатите и съюзниците, че ако продължават да бомбардират цивилната част на летището в Сана, ще предприемат мерки и ще отрежат част от интернет кабелите, които минават през Червено море. Само да кажем, че 80% от интернет кабелите и телекомуникационните кабели минават отдолу по дъното на океаните. И, скъпи приятели, забележете, най-големият монополист на тази дейност е американска компания. Американска компания, която прави този тип кабели. В момента руснаците също започнаха да правят собствен тип кабел, който е да вземе северният кръг, да бъде положен по северният маршрут на северния морски път отдолу по дъното, руски кабел, който да завърши водовисток с Санкт-Петербург. Отделно, Китай в момента също искат да направят собствена мрежа, която да вземе голяма част от пазарите, но американците не допускат китайците да успяват да правят този тип мрежа. Като предлога е, че виждате ли, ще може някой да влезе, да се закачи и да извлича данни нелегално. Тоест, това води и до предпоставка, че американците също имат такъв проблем. Само да кажем, че цялата комуникация, почти цялата комуникация на Централна и Южна Африка минава през Джабути. Тоест, ако има някой, който да говори с Азия и с Африка, те минават точно през Джибути, което е от другата страна на Йемен. Това също ще го погледнем след малко на картата. И така, изключително интересен ден, като за петъчен ден. И така, скъпи приятели, обаче, нека да започнем първо с картата на бойните действия. И няма какво да го мислим. Ето само да покажем къде, за къде става въпрос. Ето това е Джибути и от тук тръгват много кабели. После ще го покажем набързо, само да не забравя, че къвто съм разсеян днеска. И така, нека да влезем в театъра на военните действия и да се потопим в Авдиевка и това какво се случи. Това, което се случи първо, скъпи приятели, днеска имаше изключително силна подготовка на руските войски и това нещо вече е затворено. Като руските войски успяват с артилерия, санцепьоци да работят изцяло ето по тези позиции, което показва и интереса на руснаците съвсем скоро да тръгнат в тези лесополоси да ги взимат. Също така днеска бяха отработени позициите над Чебурашка с една единствена цел да могат да разрушат комуникациите
между район Чебурашка, който се намира тук, и опитите на украинска страна да прави някакви, дали ще прави атаки от тук, дали ще прави опити да запълва армия, не мога да кажа, но руснаците в общи линии гледат да разрушат в цялата спомагателна инфраструктура, която украинските формирования са създали в южният подстъп. Така че ще наблюдаваме интересни надхитренички тук. Иначе кадрите, които идват, скъпи приятели, днес от бойното поле, тук са, започваме с Авдиевско направление, бам, започваме с ТОС, имаше изключително интересни кадри с, мисля, че беше с град, но в момента ставаме свидетели на ТОС отработка по именно по този Южна дъга. Ето го тук в магистралата ДЦК-то, което минава, се вижда много ясно. Следващите кадри, които идват, са от вътре, от града. Аз ще ви ги покажа след малко, което показва, че руските формирования са вече много близо до момент, в който ще правят пробив и ще влизат в самите, в самият терен на самият град. И така, новината, която дойде обаче от днеска и беше неочаквана за по-големите стримари, е ето този пробив. Сега ще го нарисуваме така, както му се полага. Руската армия се е придвижила през последните 24 часа и в момента украинците се опитват да спрат руснаците ето тук. Кадрите, които вие видяхте от преди малко, от вторите кадри, които видяхте, са именно от работа на руската артилерия ето в авиация, артилерия ето в този квадрат, което показва едно, че руснаците искат да спрат украинските формирования, да не могат да прехвърлят своите формирования и да помагат. Това, което можем да кажем със сигурност, обаче, скъпи приятели, е, че този терен, почти всички картаджи, мапари, мапстари, този терен го дават, че е под контрол на руските части и че в момента, само да изтрим стрелките, в момента руснаците организират стабилизирането на укреп района, който е тук в тази част. Това, което обаче също днеска излиза като информация, че позициите, които бяха тук, които ги държаха весело по ето тези лесополси, днес са тръгнали да се изнасят и се прибират в ето тази лесополоса. Ето тук в тази лесополоса. И това, което можем да кажем е, че единствените позиции, които в момента украинците могат да се опитат да задържат, са ето тази страна на този оттайник, така да кажем, или езеро. Всичко друго в момента е застрашено от руската армия тук в цялата тази зона. Нека ще штриховаме ето по този начин. В целият този терен е застрашено и няма смисъл повече да се държи армия. Ако си спомняте, аз още преди доста време ви бях казал, че лично, стратегически, тактически, психологически, това ще е най-правилната част на руските формирования, да стабилизират една линия на фронта около този водоем. Да кажем, примерно, ето тук високите части, които са тук, не знам дали ще успеят да ги вземат бързо, но да вземат, да кажем, примерно, ето този терен. Да го вземат и това всичко нагоре, северно, да бъде руски контрол. Защо го казвам това? Защото ще се отвори наистина изключително удобен плац за руснаците, през който ще могат да отработват целия град. Другото, което е обаче по-интересното е, още тогава ви го бях казал, тук се създава прецедент, че руснаците ще могат да разделят армията на две. Ето, виждате. Тоест, да направят така нареченият... обаче ще го вземем, дори ще го вземем в неутрален жълт цвят, да направят така наречената северна зона, където ще бъде само Коксохима, в който те ще могат да го отработват, и другата част да бъде града, градската среда, която да бъде под, също под натиск. Виждате, напълно изпълнима задача, още повече, че тук лесополосите са удобни за създаване на такъв тип терен. Да, може би ще отнеме време, но това е единственият тактически правилен начин за рухване на, на голяма площ. Сега, какво да кажем? Друго интересно, нека само да го зумним малко по-навънка.
Ето го града как изглежда в момента. А, да, сетих са още някакви интересни неща да ви покажа, които до сега не съм ги показал. И така, делим го на индустриална зона в момента и делим го, условно го делим на градска част. Е, така го слагам градската част. Така, това, което виждаме е, че града е дълъг, но за сметка на това е тясен. Сега, чертаем условно бъдещият терен, който го взимат руските формирования покрай лесополосите, покрай езерото и да кажем примерно, да, взимат целият този терен. Без значение дали ще е 2 квадратни километра или с по-малък плъч, но представете си, руснаците вече взимат целият този терен. Колко психически, как вече виждате как обгръщат самият град. Определено през същото време ще видим и стабилизиране на южният фланг, което ще доведе до ето това прибиране на фронта и ще допринесе още повече гледката да изглежда опасна. И така, най-интересното нещо, което всеки един от вас трябва да го разбере в момента е, че тук горната част, условно горната част, Коксохима, има три пъти за снабдяване. Първи път за снабдяване, втори път за снабдяване и тук трети път за снабдяване. Тоест, тук имат три пъти, с които могат да вкарват и да изкарват войски. Докато в долната част на завода, ако приемем, че руснаците успеят да разделят тази зона на две, ето тук долу, а успеят да разделят, за долната част на града остава само един път спиране и газ направо. Така че, тук изключително интересно ще се получи дали руснаците ще искат тотално да разбият целият град. Другото по-интересно обаче, което е, ето това е тоненьке спирне града. Ако руснаците решат преди това да овладеят контрола, да вземат контрол над самият населен пункт, т.е. предвижат ето така картата, така условно казваме, може и по друг начин да е, тук успеят да напреднат по лесополосите и вземат ето този участък от фронта и тук, нали, си фанат тази част, виждате, че тук коридора, по който ще трябва снабдяването, става огневи доста под, така да се каже, под огневи контрол на руските формирования. Ето тази слаба свръзка, която ето тук реално погледнато, става под огневи, удобен огневи контрол на руските формирования. И тук не стига, че нямат подкрепа от артилерия, а ще започнат и да изпитват недостиг на снабдяване, което в зимните месеци ще е изключително тежко, в студ, в лошо време и така нататък. И така нататък. Не знам какво ще и се случва на самите войници от ВСУ. Но това, което за този етап можем да, кажем като за последно е, че руснаците с този пробив започват да изпълняват по-скоро задушваща тактика, която ще задуши формированията на ВСУ, отколкото директен сблъсък на самите формирования. Само да ви кажа, че аз лично чакам много бързо тези формирования на ВСУ, които днеска бяха ето тук, които се скриха ето тук по тези лесополоси, да избягат. Защо? Защото тук, и ако тук, да кажем, примерно има някакъв шанс да направят някаква защита върху тези хълмове, тук никой не пази гръба, никой не пази брега. Тоест, формированията тук са в изключително неизгодна позиция. Така че по-скоро тук ВСУ ще се опитат да стабилизират линията в ето тази част и да ги изнесат тези войници. Тъй като те буквално наистина няма смисъл да седат и да пазат линията. Така че най-вероятно тук ще гледаме овладяване много бързо тези дни. Ще гледаме овладяването на ето този, тъй като го преместих. Ще гледаме много бързо овладяването на ето този плац. Много мраза така, като се тази случай. Ще гледаме овладяването на руснаците на целия ето този плацдарм. Според мен това ще стане много скоро. Поживем, видим, както се казва, изключително интересно ще се получи. И така, това е по това направление. Отиваме на приютне,
тъй като там е следващата атака, която е изключително интересна. След като работиха с какво ли не тук, с тосове, мосове и с какво ли не, руснаците, аз трябва да отремонтирам картата тук, след като стабилизираха ето тези лесопулси, след като се вижда, че украинците на този етап нямат намерение да докарват формирования, които да ги отблъснат и за сега се крият от тази страна на реката, днеска руските формирования тръгнаха да действат и по тези лесопулси. Те в онзи ден действаха по тези лесопулси, но най-вероятно в момента ще се опитат да разширят този плац и наистина да вземат цялото ето това теренче, което сме си го говорили. Има също така свидетели сме на много кадри от тукащата част. Ето един от танковете, който Весело днеска беше успешно лансиран. Танк на Весело, който е дошъл да се бие на тези рубежи. И така, в общи линии това е от тука. Ново Михайловка, скъпи приятели, тук драмата продължава, изключително тежка драма за Весело. Руснаците реално погледнато, аз трябва да поправя картата, наистина, тъй като вече руснаците стабилизираха ето този, тази част от фронта и това вече е под контрол на руските формирования. И забележете, не спират да развиват атаката си руснаците по ето тази лесополоса и по ето тази лесополоса. Така че тук със сигурност най-вероятно предстои разширяване, още малко разширяване на плаца и достигане вече до сериозните рубежи, които имат украинците в ето тези лесополоси. Така че до тук руснаците ще имат още малко територика да вземат, което пък от друга страна до някъде ще доведе до това да се разшири пък плаца на север и Новомихайловка още повече да потъни, и тук отгоре трябва да разширя, да потъни в руски обятия, така да се каже. Иначе кадри от тук, днеска ето ги кадрите, работене с ТОС, имане по тези позиции, които днеска ви показах, че до тях трябва да стигнат руснаците. В момента се работи с цел отслабване на формированията, които трябва да идват и да помагат на предните редици. Т.е. отслабват си теловите подразделения. Тук, ето, тук става въпрос в тази област. Се работи изключително интензивно с ТОСове. Да я начертаем. Кадрите са от ето тази област. И така, в общи линии, това е което можем да кажем за този край. Отиваме нагоре. Нагоре това, което днеска се забелязва, изключително активни действия от страна на руската части около Белгоривка. Днеска бяха атакувани позициите доста, да кажем, с тежко, с артилерия, с авиация, дори по едно време ще се засвети. Виждате, работи се интензивно, започнаха да действат и в този район на бойните действия, което показва, че руснаците най-вероятно съвсем скоро ще им предстои штурм, може би и на част от рубежите. Така, нека обаче да дойдем и за да го изчистим веднъж завинаги и да няма проблеми от тук, не разбрали. На ето тази лесополоса се нарича крокодила, алигатор. Се нарича алигатор. Така че в момента течат действия за разчистване на тази лесополоса и съседната северно от алигатор. Тоест, руската информация, която днеска постъпва навсякъде от фронта е, че реално погледнато руснаците са се зацепили в алигатора и в ето тази лесополоса. Което означава, че ето това е в момента линията на фронта. Сега, което означава, че в момента върват рубежите тук за разчистване и тук за разчистване. И тук за разчистване. Тоест, това, което вчера сме си го говорили, започва да се реализира от страна на руските формирования. Така че очакваме в скоро време да се стигне или до Трени, или до Ямполивка да задействат успешно действия. Абсолютно класическа тактика на руснаците. Влизат, спират, удържат, противниците напълват сили, изтеглят се, разтеглят ги и с втората атака ги приключват. И днеска
Дори около Спирне, знаете, Синикивка, извинявам се, около Синикивка, страшно много битки се водят, но днеска руснаците направиха един обход и в момента започнаха да държат ето тук позиции, което им позволи днеска с артилерия изключително силно да отработят по самата Синикивка и подстъпите за Синикивка. Така че, виждате, 2-3 месеца се опитваха по един начин да пробият, явно подготвяха тактика някаква и са, да кажем, изтощиха противниковата армия. Да, може би и собствената си, но в един момент постигнаха това, което искаха да постигнат, а именно да ударат, да кажем, безвъзвратно ли, не знам как да го кажа. И така, кадри, които идват днес още от фронта, са атаката на над това Бредли, което бърза някъде по фронта, не можах да му намеря геолокацията, Бредлито бърза някъде по фронта и руски екип с тур нощно време го засича, чикабум, го бредлираха, така да се каже, ефектни кадри. Иначе за мен най-интересните кадри, ще ви покажа за къде става въпрос, са ето тези. Мога да гледам безкрайно как искандерите удрят. Много хора ми обясняват как, нали, ма ние що ни бутаме мостове, що това, що това. Ето за това няма да удряме мостове и за това руснаците не трябва да удрят мостове. Ето ги, двата влака, един до друг, двата ешелона. Какво са правили, какво са стрували, не знам. Ломбур, Искандера по средата. Това е положението. Сега ще ви покажа за къде става въпрос. И така, ситуацията, която се развива е Покровск. Аз не знам дали ще го намеря. Отново Покровската гара. На Покровската гара. Ето го тук, на ето тази Покровска гара, която за кой ли път става свидетел именно на този тип засада. Един път беше ударено, втори път по същия начин. Тук, ето го, на тези пирони, някъде влака с техника на Весо беше сега и тук беше ударено преди време с Весо, ако си спомните един щаб. Сега тук пък беше ударен влакова композиция. Така че явно руснаците си имат, така да се каже, афинитет да го бият Покровск. Опа, ето тук малко по-нагоре. Даже знаете ли, че то може и пак тук да е на тази гара, родинка ли, какво е, дето бяха ги били с мерча, сега да се ги удари. Може и тук да е. Както и да е, въпросът е, че по принцип това, което казаха, е Покровск. Ще трябва да сложим нова иконка за удар по Покровск с Искандер. В общи линии това е от бойната линия. Изключително тежко положението започва да става за украинските формирования. Ако можем да кажем, Маринка, Авдивка е въпрос на време. Забравихме да кажем и за Маринка, но там не е кой знае колко голям напредъка. Утре ще го споменем, ще го покажем по-обстойно за какво става въпрос. И така, скъпи приятели, нека да преминем по нашите малки кратки видео новинки. Първата малко кратка видео новинка е от дежурното защо така? Добре, това е Аржентина, антиправителствени митинги, знаете, новия президент прави реформи, които не се харесват на другата част от аржентинския народ. Масово излязоха стачки, протести и има сблъсъци с полицията. Няма да показвам други кадри, ще покажем тези по-милостивите, в които има 15 ранени човека, но като цяло доста интересна съдба го чака Миле, ако продължава по този начин. Следващите кадри са от Тексас, само да спра и да видите Stop the Invasion. Виждате колко бързо спрете инвазията, виждате колко бързо се ребрандираха републиканците. И между другото, забележете, има два основни вида републиканци. Едните са тези, които са фокусирани върху вътрешните проблеми на Америка и антисистемността на промяната на Америка. Т.е. Америка трябва да се промени, това правителство в сянка, трябва да се промени, да изчезне, да могат американците отново да си върнат държавата.
колко приличат на нас българите. Представете ли си, Тесла на също. Българите също трябва да си върнем държавата, скъпи приятели. Защото ето какво се оказва. Връщам се, после ще ви кажа нещо интересно. И така, какво се показва тук? Ребрандинг, Stop the Invasion. В момента републиканците поемат и тръгват да атакуват демократите именно в това нещо. Но част от стабилишмента, който има корени и в републиканската партия, продължава да нагнетява обстановката между Иран, Израел, Америка, бомби, удари и така нататък. Тоест, част от републиканското от републиканците искат да изнесат военния конфликт вънка. Тоест, да не гледат проблемите вътре в държавата си. Тоест, това са хора, които показват ясно, че двупартийната система, демократи и републиканци, реално не работи в Америка, а реално има двупартийна система на антисистемните и системните играчи. Антисистемните са Тръмп, JFK, Си, там Кенеди човека, Десантис още е плаващ, този Векремаряк ли беше, как беше момчето, има си анти и системни играчи, като Ники Хейли, като Мак Пенс и такива хора, които те едно си баба знае, едно си баба бай. Примерно Болтън по същия начин, той е републиканец и вместо наистина да иска да се стабилизира Америка, той търси враг вънка в чужбина, така наречените ястреби. И ето, виждате, започна с ребрандинга, който според мен е много по-правилният ребрандинг, с много по-ясно послание към самите американци. Американците го чуват и го разбират, защото тяхната граница е окупирана от инвазия. Тяхната граница през последната година са влезли 8 милиона, чакат още 2 милиона, искат много милиони да влезат в Америка, да я засипят. И да, буквално това нещо почва да дразни хората в щатите. Окей, няма проблеми, те си имаха там програма, зелена карта, оранжева карта, това трето, четвърто. Но въпросът е, че това нещо вече буквално е един разграден двор. И демократите това нещо го правиха умишлено. Умишлено да могат да се покажат колко са готини пред света, а следващия момент да отклонят вниманието вътре в собствената си държава и да зомбират хората да се притесняват за живота си вътре в собствената си държава. И ето антисистемните играчи. Същото е в България. В България по същия начин. Бутаме паметници, воюваме с русофили, русофоби. Истината каква е обаче, скъпи приятели? Истината е, че българите плащаме скъп ток. Истината е, че ни се поскъпна всичко с 30-40%. Истината е, че България отново ще взима кредити, защото ние сме спонсорирана економика и не може да се самоиздържиме. Истината е, че най-големият ни търговски партньор в момента е под адски удар от глупостта, която сътвори Европейския съюз, а именно Германия. Истината е, че българската економика се задъхва и ще трябва да се кредитира. 100 милиона или колко? Ние още не сме почнали годината и ще трябва да се самокредитираме с 100 милиона. И какво става? За какво става въпрос? Ние не сме държава, която може да тегли кредити безброй и така нататък и така нататък. Ние не сме държава, която има кой знае каква голяма перспектива, за да можем да се обречем. Ние в момента се говори, че България задължнява към 40 милиарда. Неща, за които спряха да се говорят в момента. С кое ние си обезпечаваме парите? С нищо. Единственото нещо, което не обезпечават парите, че ние сме вързани към Европейския съюз и имаме някаква икономика вътре в рамките на Европейския съюз. Да, да, обаче най-големият партньор, икономически партньор Германия е в криза. И криза, която ти първа започва да се развърта. Криза, която всички специалисти не случайно давах тези репортажи от Financial Times. Защото там е казано, близките 3 години Германия ще е около нулата. Тоест Германия ще е с тежко сътресение. И ако COVID-а, примерно, кривата беше така, и ако на COVID-а кривата беше падане и пак вдигане нагоре, то в момента кривата е слизане надолу и тръгване е така наравно. И това ще е в 3-4 години. Аз наистина, и виждате, отново в момента се говори за вдигане на цените на горива. Мобилните оператори започнаха да дигат цените от 5 до 10%. И после да говорим, че нямаме картел. Както и да е, кое друго ще започне да дига? Всичко започва да дига цените. Пазара се свива и те ще достигнем до там, че просто продуктите няма да има на кой да се продават. И всички тези глупости, деца говорят, имоти, това, това, ще видим, ще видим. Всичко това нещо в един момент ще бам, ще експлодира в лицето на нас, българите. И, а те в цялата тази какафония на стравят на русофили, русофоби, 3 март, поле, а какво значение има?
Това в момента не е наша тема. Темата е, че няма български град, който да не изглежда като бомбардиран. Това е темата. Темата е, че България е затънала в корупция, че България е затънала в безхаберие. Нямаме образователна, здравна система, нямаме съдебна система. Съдебната реформа – тотален провал. Убийства на улиците, показни убийства на улиците. Убиец с бързо караща кола, убил две момичета, не могат да го осъдат. Проблема е, че на човек, който е бил близък до съмнителни кръгове, жена му работи в ГДБОП. Изобщо това в България, аз нямам думи, просто наистина нещата са много зле. Беззаконие. С една дума можем да кажем само беззаконие и това. Следващите кадри са от Португалия, където португалските фермери скочиха в солидарност. И какво пак виждаме? Пак виждаме португалски фермери. Унгарски фермери в момента се канят да изскочат. Поляците са скочили. Единствено българските фермери. Скъп приятели, знаете ли какво ми прави впечатление? Погледнете тези трактори. Няма еднотипни трактори, малки тракторчета, семейни бизнес. Хората на Запад, било то във Франция, било то в Гърция, навсякъде на Запад, те имат и големи агрокорпорации, имат и малки подизпълнители аграрни, които техния хляб е застрашен. И какво става в следващия момент? Те, европейците, бият точно по тези малките агрофирмички. Малки агрофирмички с малки семейни фермички, които хората си обичат земеделието, искат да си гледат земеделие и да си работят. Обаче в България това е унищожено. Това е. Дадоха се големите пари на зърнарите, така наречените зърнари. Раздадоха се и ние хубави пайове и зърнарите в момента турите, цигарките, курортите, Банско-Манско и ние пука, че Европа протестира. И зърнарите след 2 години, когато тези хора са приборът за тяхните права, зърнарите ще излезат и ще кажат, айде довижда, ще искат протекции. Обаче държавата тогава ще вдигне ръце, защото зърнарите ще стане като с българските тириджи, които държавата нищо не направи. Очакваха, че нещо ще направи. Няма да направи, пичове, защото Вазва е нямало преди 2 години, защото вие изпускате мач. Няма да направи, защото Лидова в момента продава италянското месо на 8,50 кг и то го продава хубаво месо. Няма да ви помогне, пичове, защото кашкавала в Лидала си има кашкавал, който струва колкото немския кашкавал. Сиренето струва колкото немско сирене. Защото това е рекламата, това е смисъл на този тип магазин. Те гледат тяхната печалба, а вие сами се изключвате от общия европейски план. Вие не искате в момента, защото някой ви е нахранил, те после няма да им пука за вас. Нито Лидъл, нито Кафлант, нито Била, нито там. На никой няма да му пука за вас. На никой. И вие ще се чудите как да се оправите. И вие после ще трябва да сте затворили, да затваряте, да се чудите откъде да правите. Ще дигате цените. БДС, продуктите по български държавен стандарт са по-скъпи, отколкото продуктите, които са с колорите на качество на тези марки, които се внасят от чужбина. Тарарарара. Защо? Защото българският производител е притиснат до стената, защото той е неадекватен. Защото той, за да вземе някакви пари, да му отпуснат пари от еврофондовете, той дава пари на Сулю, на Пулю, на банки, на манки, рушвети, политици и така нататък, и така нататък. И за това няма реална бизнес среда за земеделие в България. И затова политиците хранят едрите земеделци, които е едри земеделци, ни им пука дали са на загуба или на печалба, защото са нахранени. Но малките ги убиват. Но тези малки, белгийци, французи, холандци, германци, поляци, португалци, испанци, французи, германци, унгарци, чех, тези ще победят. И после българските тарикати с ламборджинитите и с баровските имоти, вие ще си плащате на банките. Това е. А ние ще ядем хубави чешки стоки, ще ядем хубави немски стоки, ще консумираме полско месо, което ще е по-ефтино, ще консумираме полска храна, която ще е по-ефтино от вашата. Защо? Защото Вазва нямаше на тези протести. Вие не си защитихте интересите и ние няма как да ви подкрепим, защото вие отидохте до София, разписаха ви по едно чекче и това е истината. Както и да е, отиваме на следващата малка новинка, която изобщо не е малка новина,
Днеска, скъпи приятели, ми напълни очите ето тази статия в телеграм канала, т.е. тук мястото да ви кажа, ако ви харесва това, което правя. Скъпи приятели, най-правилният начин е да се абонирате за канала ми в YouTube, да натиснете камбанката, да разпространявате, да каните приятели и така нататък. Нашата общност трябва да расте. Така че силно се надявам, че гоники 4000 абонат, ще се поактивизирате още малко, защото трябва да гоним 5000, а после трябва да гоним 10000, а после трябва да гоним... Слушайте какъв е графика. До 5000 гоним всеки 1000 абонат. Между 5, когато направим първата бригада, когато сформираме първата бригада, бригада са 5000 човека, когато сформираме първата бригада, започваме да гоним 7000 абонат и после почваме да гоним 10000 абонат. Когато миним 10000 абонат, отиваме на група армия 100000 човека, така че давайте да действаме, скъпи приятели. И така, днеска италианското списание Панорама излезе, т.е. днеска имаше дисекция на този материал. Той наистина ли печели? И така, Панорама, печели ли Путин? Сега, много е интересно, че той е направено от Джузепе Саломоне, който го е направил все едно, че наблюдава събитията. Те се събуждат, когато щетите са нанесени. Но наистина, и едва сега го забелязахте, в допълнение към доста уместната първа страница, която говори за изображението на Путин в цялата страница с заглавия побеждава ли, в подзаглавието на Панорама той пише следното. Контрнастъплението на Киев се провали, армията на Москва консолидира своите завоевания и отпраща бомбардировки по цяла Украина. Армията на междувременно западните санкции не отслабиха руската економика. След две години кървава война, Владимир Путин е по-силен от всякога в очакване на изборите през май, които ще го утвърдят на власт. Същите неща, които ние, т.е. явно автора е анализатор тип мен, той не е путинист, путинисти да сме, русофили да сме, но ние сме реалисти, казваме това, което наистина, ние не лъжим. И така, същите неща, които ние, слага в кавички, кремълските шпиони, говорихме от първия момент, неща, за които сме били подигравани, бойкотирани, цензурирани от масовата преса и от телевизионните канали, маратони, телевизионните маратони, които държат, които не държат на истината. Това е така, защото трябваше да повярвате на Драги, който ни каза, че санкциите ще доведат до колапс на Русия, да повярвате на фон дер Лайн, която в обединени мрежи от лъжи възроди митът, че че руснаците демонтират пералните си машини, за да произвеждат военно производство. Да не говорим за бойците с прогнози за спад на руския брутен вътрешен продукт с над 40%. Загубихме проклетото военно-економическо, етическо и морално войната. Създадохме си голям враг като Русия, която реално не ни е враг. Защото за една стабилна и просперираща Европа сътрудничеството с Москва е необходимо като хляб и масло. Но танцорките и заповедите, по които те танцуваха от Белия дом, изискаха демонизиране на лошият и грозен руснак, дори в случаите на хората с увреждания. Вижте изгонването от параолимпийските игри на руските състезатели. Вие доведохте милиони семейства до гладна смърт, стотици хиляди компании до фалит и война в Европа. Сега надявате ли се да излезете така безгрижно, след като всички тези щети, които вие ги причинихте, са видими? Не се ли отвръщавате дори малко от себе си? Аз не мога да кажа
Сега, първо искам да кажа нещо преди този коментар. Имайте в предвид, че аз голяма част от коментарите, които са на чужди езици, не се запознавам и не им правя преводи автоматично. Правя им преводи чрез Google Translator, естествено. Понякога смисъла на преведеното и на това, което виждам и носих послание статията, аз не мога да го кажа дословно. Затова е когато чита някой път, когато говоря, аз трябва да обмисля думата, която искам да ви кажа, за да се получи смисъл. Съжалявам, че се получава, че заеквам и така нататък. Надявам се, когато станем 100 000 абоната, моята основна дейност е да правя новинарски блокове и да мога да ви правя наистина правилните предавания. Аз също се дразна на себе си по някой път как сричам, как спирам, как започвам, как се връщам и така нататък, но това е защото искам да се получи смислено обяснено статията. Но това, което можем да кажем, виждате, този човек така е написал статията, че все едно, че аз съм я писал по-ясно от това нещо в Италия, в Италианец, в списание Панорама, се казва точно това. Така че благодарим много и на хората, които днеска я публикуваха тази статия в групата, в телеграм канала, т.е. Корицата. На мен ми стана изключително интересно, влезах и прочетох материала и го разбрахме за вас. Следващата бърза малко новина, която имаме, е иранският лидер Аятолах Алах Хаймейни нареди за избягване на директна война с щатите и дистанциране на Иран от действията на поставените лица, убили американците, се казва в този материал на New York Times. Въпреки това, Иран също бе посочен, че Исламската гвардия се готви да отмъсти, ако Съединените щати удари по Иран. Няма да оставим никаква заплаха без отговор. Въпреки, че не търсим война, ние също не се страхуваме и не бягаме от война, каза главнокомандващия Хюсин Салаймини. Се казва в този материал. Само да кажем, че Иран в тази статия, мисля, че малко по-долу Блумберг го казва, казва, че линията, червената линия атак, удар по територия на Иран. И така, следващата статия е от Reuters. САЩ се готвят за евентуална китайска атака срещу Тайван. На първо място говорим за създаване на зона на логистична поддръжка на Тайван от Австралия. Миналото лято въоръжените сили на щатите проведоха учението някаква сабия там, с десант, наземна битка и въздушни операции, след което Съединените щати оставиха огромно количество военна техника и оръжия в Австралия. Оборудването на това учение включва приблизително 330 превозни средства в рамките на 130 контейнера и депа в цяла Австралия. Наблюдатели на Reuters, това е материал на Reuters, също пише, че американската военна логистика в Тихия океан е една от най-големите и уязвими места на щатите във всеки потенциален конфликт за Тайван. Тоест, това, което сме го говорили, трябва пак да го говорим някой ден за обръчите, които Китай иска да си вземе. Флот за синя вода, за плитки води, първи ринг, втори ринг, те неща отново да си ги припомни. Иначе, днеска мега скандала, който е между Русия и Запада, продължава. Знаете, ABC News днес излязох с материал, в който се цитира, между другото, версията за свалянето на Ил-76 от американска система ракета Patriot беше потвърдено и от ABC News, само да кажем. Иначе руснаците днеска публикуваха серийните номера на ракетата, която ги е свалила, и че тези серийни номера, виждате с червено, са присъствали в пратките към Украина, т.е. руснаците си свършиха домашното, веднага след това ABC, NBC News излезе с този материал, в който се казва, че френските военни служители е казал, че военните на страните са заключили, че украинските сили са използвали батарея от ракети земя-въздух Patriot, за да свалят Ил-86, стреляйки от разстояние около 50 км, се казва в материала. А иначе това, което се вижда, е, че първата ракета, която е намерена като част, е произведена в периода 86-87. По-рано се предполагаше, че най-старите прехвърлени от американците ракети са от така наречения ПАК-2. Тоест,
90-те години, но виждате и по-стари ракети са използвани в случая. Сега, само да кажем, че със сигурност това нещо Русия ще го използва, аз ви го казах, в един бъдещ кос, тъй като руснаците, аз не смятам, че ще останат валат на американците, само да видим къде ще се получат нещата. Йеменците много напъват, така че и там може да се получат нещата. Иначе, следващата статия, която идва от Wall Street Journal, която също обръща много внимание по иракските активи, така наречените активи, по иракските бази в иранските бази в Ирак и Сирия, ще започнем през следващите 48 часа. Wall Street Journal получи достъп до плановете на щатите за нанасене на удари в отговор на атаките на БПЛА срещу американската военна база в Йордания. Само да ви кажа нещо, скъпи приятели. Сега, ние всички гледаме новини. Ние всички нито сме тъпи, нито сме прости. Само едно нещо ще ви кажа. Няма дрон, който да направи тези щети, които казват, че са понесли американците на тази база. Сега, дали е в Алтанф, или дали базата е в Алтанф, или дали базата е в Йордания, това е второстепенното в случая, тъй като мисля логически аз в момента. Такъв дрон не съществува. Ако беше насочено мотопеда, който носи 50 кг бойна глава, т.е. шахеда, със сигурност щеше нещо да се знае, нямаше да има толкова пострадали. В случая обаче, скъпи приятели, моето абсолютно непрофесионално мнение става въпрос, че са ги изпращали с ракета. Защото единствено при ракета те са нямали време да отреагират и да има 40 ранени човек, 40 ранени човека и 3 загинали. Това не го прави дрон. Това дрон не може да го направи. При цялото ми уважение на дрон, няма как да го направи. Това го прави ракета. Ракета и то ракета го прави. Така че, ето за това и има много тънкости. Според мен с тази с ракета е издранчана Алтанф и американците просто защото не могат да кажат, че са го проспали и така нататък, така нататък. Всичко това нещо да го кажат. Затова казват, че е с дрон и е съвършено еди къде си. В общи линии това е което можем да кажем по тази статия. Но ударите на щатите ще продължат. Иран от своя страна възнамерява да реагира сдържано на атаките на Вашингтон срещу военната инфраструктура в Сирия и Ирак. Преди това Съединените щати предадоха на Техеран съобщение, че Ксир не трябва да отговаря на атаките, за да се избегне глобален конфликт в Близкия изток. Вие представяте ли си сега, аз ви го казах оня ден, вие сега нали, няма да наудрите. Ние ще ви ударим, защото е изборна кампания и Джо Байден трябва да изглежда смел. Ама вие сега да не си помислите, че ние, нали, еди какво си. И сега те ще им кажат, хубаво да ударете, еди къде си бази, кажете колкото искате, че е имало загинали. Така че сега ще видим. Сега 48 часа, до 48 часа ще се атакуваме. До 63 часа ще възхо. 168 часа ще въткоме. Сега, ето ви ги карт. Изтича информация от това. Вие как си го представяте? Изтича информация по Wall Street Journal, къде ще се атакуват. И това нещо се публикува. Аз нямам думи. Заварухата е пълна, както обичат да казват руснаците. Следващият материал е от Reuters, който е сходен по темата, тъй като в момента това е най-горещата точка. Очакваме до 48 часа тази точка да експлодира и да я откоментираме. Но в общи линии това, което казах е, че Америка, Иран покани на прокси война американците. Аз това съм го казал преди 3-4 месеца и тези неща се сблъскват. Се случват. Иранският президент Раси обещава твърдия отговор на всякакъв опит за сплашване на страната му. Няма да започваме война, но ако някой иска да ни потиска, ще получи решителен отговор. Съединените щати по-рано одобриха план за атака срещу иранските цели на Ирак и Сирия. Това го казахме малко по-рано също и Reuters го отбелязва. Няма как да не го отбележа и аз и от Reuters. Следващото Der Spiegel. Der Spiegel днес излиза с материал. Войници от въоръжените сили споделят, че в окопите им е пълно с мъртвци. Германският вестник описва изключително тъжното положение на украинските бойци, които отбелязват, че никой вече не иска да се бие за Киев. Една от съпругите на въоръжените сили на Украина казва, че съпругата и на фронтовата линия е от май 22 година. Той седи на мръсно студено място на 100 метра от врага. Понякога се налага да дели окоп
смъртъвци, защото обстрелът е толкова силен, че няма кой да изнесе телата. Казва тя, жената няколко пъти е ходила на митинг с други съпруги, за да върне мъжа си от дома, но без резултат. Сега частта на нейния съпруг е отставена, е отстъпила от предните позиции. Сега украинските въоръжени сили имат нова задача – да копаят окопи под безкрайната артилерийски огън. Натоварването е огромно, напрежението е постоянно. Повечето от членовете на отряда вече са ранени или са загинали. Те са допринесли за отбраната на страната, смята жената. Сега е време други да се бият, казва тази съпруга на този съпруг. Виждате, хич не е лесно на хората. Аз така го прочетох малко, ама като се замислим, наистина ситуацията е трагична и там. Иначе, Залужни каза на Зеленски, че оставката му няма да помогне на въоръжените сили на Украина. Главнокомандващия каза на президента, сега, който сега се опитва да го уволни, че новият командир на въоръжените сили на Украина ще трябва да се бие с по-голяма и по-добре въоръжени сили и в условията на недостиг, когато ще трябва да намери начин да компенсира огромните загуби в работна сила и оборудване. Работна сила. Събеседващите с вестника добавиха, че Залужни не е ядосан за опита му да бъде отстранен. Вашингтон Пост, виждате с какъв материал излиза той. Сега другият материал, който днеска трябваше да излезе, защо излезе това, не знам. Днеска обаче само ще пусна следното нещо. Отново изключително интересно е, отива госпожа Нулан в Украина и започва CNN, днеска рубрика генерал Залужни, нас непобедим генерал. Така, виждате за какво става въпрос. Излизат материали, в които Залужни дава, между другото, само да покажа, това е едната снимка на материала, сега ще ви покажа и другата снимка на материала с Залужни и ще чета те са два материала или може би, аз не съм запознат, не можах много добре да го видя, само ги видях, че са един до друг материалите от CNN и ги свалих, нека да е тази снимка, че по-добре се вижда. И така, за какво става въпрос? Военният план се променя. Главнокомандващия на въоръжените сили на Украина Залужни се с нова стратегия за Украина. В общи линии, и може и да е един голям материал за Залужни за положението в Украина. Но в общи линии това, което сега ще ви кажа, са общите опорки, които са вътре в материалите. Струва се да признаем, Русия има значително предимство в човешки ресурс, а Украина не може да се мобилизира без непопулярни мерки. Киев е ограничен от лошото законодателство и монополизацията на отбранителната индустрия. Русия и нейните съюзници все още имат сила, водейки война на изтощение. Украина трябва да създаде напълно нова система за технологично преоборудване. Това може да отнеме поне 5 месеца. Целта трябва да бъде максимално натрупване на най-новите бойни способности, за да се използва по-малко ресурс за нанасене на максимални щети. Приоритет номер едно в овладяването на арсенала от ефтини, модерни и високо ефективни безпилотни летателни апарати. През 2024 година трябва да има три основни направления. Осигуряване на украинските въоръжени сили с високотехнологични средства, нова философия за обучаване на военни, ограничения на ресурси и начин на тяхното използване, овладяване на нови бойни способности, казва в тези материали Залужни. Тоест, виждате един напълно адекватен военен план, който той се опитва да представи пред западната общност, белким някой да се смели над Украина и да реши да им помогне. Така да се каже. И последният материал, който мисля, че имаме за днеска, е Политико. Политико днеска излиза с интервю на този румънски генерал Джорджия Влад. Той смята, че ако руснаците спечелят на Украина, следващата цел ще бъде Молдова. Ще станем свидетели на напрежение в Западните Балкани. И в Западните Балкани Руската федерация се превърна в проблем за световния ред, за демокрацията, казва генерала. Не, пичове, новината е друга. На руснаците не им пука за световния ред, защото те са част от световния ред.
Вие се превръщате в проблем. Европейския съюз и Америка се превърна в проблем за световния ред. Другите държави в момента си живеят начин и ако вас няма, щяха до сега да са забрали за какво става въпрос. Сега, тук, скъпи приятели, въпреки, че времето доста оттече, това е, което тук е времето да ви кажа, че това беше за днеска. Съжалявам, че толкова голямо предаване стана, но се натрупах новинки. Сега ви желая хубава, спокойна вечер. Ще се видим утре. Чао, чао. За мен беше изключително удоволствие да съм ваш домакин. Чао!